Здравейте, драги приятели! Искам днес да ви обясня нещо, което е всъщност доста, доста лесничко, но много хора не се замислят за това нещо и е възможно това да е една от причините много хора да не са добре финансово. И това е разликата между абсолютни и относителни приходи или доходи. Повечето хора всъщност не знаят колко пари печелят на час. Ако ти работиш на договор, горе-долу можеш да кажеш колко печелиш на месец, каква ти е заплатата, но не можеш да кажеш колко печелиш на час. Оттам започва проблема. Защото ти имаш някаква представа колко са ти абсолютните доходи за един месец, колко печелиш на месец. Добре, да речем, че ти печелиш 1000 лева. Нека работим с кръгли цифри, за да бъде доста по-лесно да се изчислява. Да речем, че ти печелиш 1000 лева на месец. Обаче аз днес върша една работа, от която печеля 100 лева. И за целия месец аз не съм свършил повече от, да речем, 3 дни работа за по 100 лева. В края на месеца колко пари имам? Аз печеля 300 и ти, да речем, ако си на договор, печелиш 1000, си печелил 1000. Кой си печелил повече пари? Ето е играта. Значи, абсолютно погледнато, ти си печелил повече пари, защото си печелил 1000, аз 300, нали? 700 разлика. Обаче има и друго нещо. Ако аз печеля 300 за 3 дни, това означава, че аз за 30 дни бих спечелил 3000. Какво означава това? Че аз печеля, изглежда, че печеля по-малко, но аз относително погледнато печеля повече за единица време, за ден или за час. Печеля доста повече. Приблизително 2 пъти и половина, почти 3 пъти. Всъщност да, 3 пъти за повече. 3 пъти повече печеля на ден или на час. Окей, как можем да го използвам това нещо? Предположение, че нали си сетил, обмислил си го, аз съм ти го казал. Как можеш да го използваш? Може да го използваш по един много прост начин, да си направиш сметката. Гледай сега, ако ти реално имаш 3 дни работни в месец и печелиш 300 лева, това, което означава, не е, че си зле финансово, а всъщност означава, че ти имаш много по-голям капацитет от други хора, защото това, което правиш, е много по-добре заплатено. И освен това, също така означава, че ти имаш още 27 свободни дни, които евентуално можеш да запълниш със същия тип работа и да стигнеш до 3000 лева. Докато, ако си на заплата 1000, няма как да измъкнеш още часове. В смисъл, добре, можеш да измъкнеш още един работен час, още 2 работни часа, не можеш да работиш 73 работни часа на ден. Няма как да го направиш това. Не, 73, 24. 24 по 3 е 48, 72. Не можеш да работиш 72 часа на ден. Окей? Okay? Ако аз печеля 100 лева на ден, а ти печелиш 1000 лева на месец, значи аз в 24 часа печеля това, което ти печели в 72. Няма как да го направиш. Не е възможно според законите на физиката и на логиката. Но това, което можеш да направиш, е да печелиш повече пари за единица време. Окей? Okay? Печелиш повече пари за единица време, и преценяш дали можеш реално да запълниш останалото си време. Но разликата е там, че ти имаш този ресурс от време, който все още ти е свободен и който според математиката, ако го изпълниш по същия начин, по който го изпълваш, когато си на заплата 1000 лева, а именно да работиш по 8 часа на ден, ти ще печелиш 3000, не 1000. По този начин можеш да си направиш сметка дали си, да речем, ако си започнал някакъв малък бизнес, докато работиш, при някакъв стартъп или някакъв бизнес, колкото да движиш нещо, докато ходиш на работа, и виждаш, че започваш да печелиш малко, но ето как, изчислявайки и разбирайки разликата между абсолютни и относителни доходи, можеш да прецениш реално колко ти е рентабилно, евентуално да си оставиш работата и да се фокусираш изцяло върху собствения си бизнес. Най-добрата опция би била да спестиш малко от заплати, за да имаш няколко месеца спокойствие, докато си развиваш бизнеса, но ще имаш много по-ясна представа. Това, което много хора правят и затова грешат и просто крашват, е, че те не са си направили тази сметка и си казват, о, сега ще напусна работа и ще работи много повече, ще дадя повече пари. Колко повече пари, как точно, никой не знае. Нали? Особено те самите. Така че, разбери разликата. Когато работиш, мислейки за целия месец, и когато работиш, примерно, знайки колко струваш на час, е много различно. Оттам вече можеш да направиш много сметки, с които всичко да се изясни. Да се изясни по такъв начин, по който на повечето ти познати, приятели или колеги няма как да им е ясно. Те си знаят, 1000 лева на месец. Това е. Добре, ако искаш да печелиш 2000, работиш вместо 8-16 часа, как ще стане? Или работиш 24 часа? Нали? Няма как да стане това нещо. Просто го има предвид.
Помисли си. И ако има нещо, което не съм го обяснил добре, понеже импровизирам, много често така просто стоя, импровизирам, искам да обясня нещо, не съм го, нямам някакъв сценарий или нещо, ако нещо не съм обяснил добре, задай ми някакъв въпрос в коментарите под видеото, аз с удоволствие ще отговоря. Или ако имаш някакъв хипотетичен въпрос, също, ако имаш предложение, стреляй. Окей? Това беше за днес. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео и до нови срещи. Чао!